Какво става, хора? Това е кратък информативен клип, в който ще ви запознаем с нашия нов канал, наречен GoPro Games Crew. В този канал очаквайте поредици на CSGO, League of Legends, Minecraft, World of Warcraft, F15, Call of Duty Black Ops 1, Call of Duty Modern Warfare 3 и други. Надявам се да се абонирате за канала, надявам се да ви хареса това, което ще направим. Да си кажете всичкото име Иво и сега ще ви представя другите членове на канала. Здравейте, приятели! Аз съм Дани. От мен ще наблюдавате поредици на League of Legends, Minecraft и FIFA 15 и CSGO. CSGO ще снимаме заедно. Костапче, аз съм Алекс, аз имам Call of Duty Black Ops 1 и Call of Duty Modern Warfare 3. И да, това е всичко от нас. Има едно друго момче и Бождар, което ще снима на World of Warcraft и Minecraft. И да, хора, това е всичко от нас. Надявам се да се абонирате за канала и чао!